Чай. Твой color мод какъв е, психо? Добре, дай от начало всичко, дай отгоре до долу. Първото, main меню, background. Какво ти е? Няма значение, давай Да, другото. второто, color мода, какво ти е color мода? На компютъра. Аз съм го сложил на телевизора. Слушай на телевизора, брат. Брайтнеса ти, моя нос. Дисплей мода full screen, лаптоп power, дисаблет или енаблет е? Какво то бе, брат? Воля! Чакай. На Disable ми аз не играя на лаптоп бе, брат. На enable ти е? Disable! Не играеш на лаптоп, брат, нали играеш на компютър? Тей, давай другото. Кой е това? Другото, Global Shadow, всичко е low, enable, low, брата ма пак лагва, бе. Чакай, Аз бе. ги направих то лагва. Кажи от начало, давай се. Ти, на... нали... Глобала е very low. Very low, тъй. Модел texture detail. На малко, на ниско, най-ниско. Auto high. Не бе, само на долу. Auto high. Тъй, texture streaming. Не е бъл. Тъй, другото low. Ефект, детай и shader low, нали? Boost, player contrast, enable. Какво? Enable, да. Anti-aliasing, disable. На нон бе. Кое? Чай са, за кое ма питаш? Сега ма смяла, разсмяваш ма. Еми той не мокна, брат. Anti-FXAA, anti-aliasing. Да. На Disable. Disable. Другото. Под anti-aliasing. Textures, filtering mode. Билинер. Билинер ли ти е? Да. Под това, другото, какво ти е? Wait for vertical sunning. На Disable. Под същото. Монитор блюр. Disable. Disable. Ти? И вече трипъл монитора мода и той е disable и другото е ауто. Кое? Кое ауто? Чакай. Боберто, сега се смея. Добре бе, добре. Насе? О. На кое ми каза, че е ауто? Бе? Ало? Да. На кое каза, че и на... Това Ало! Това последното деца води Усе Uber Shadows. Uber Shadows. Да. На автото е. На какво е? На авто. Ало? Те нещо друго? Иди в аудиото ти. Тъй? И виж там над микрофона ти, дет пише. Дет трябва да натиснеш на Press to use mic. Видя ли го кое? Ало. Ало! То как са Над Press to use Чакай mic. малко сега. В аудиото. Чай сега го намеря. Аудиото. Да бе, аудио, ама къде е сега? Master Volume, Audio Alton, Train, Avengers. Какви Avengers, брат? Къде си ти, бе? Как се води това, не ти ми го кажеш? То в дясно трябва да имаш една така настройка Press to use mic. И над нея. Play Audio in Game, а background ли? Под аудио девайса ти. Audio device. Да. Да, Avengers 3D Audio Какво? Avengers.
Да, Да, намерих го его. Invasions 3D Audio Processings. Не мога. Сложи го на не. Него. Тъй, друго нещо? Само на не, ами в гейма... чакай да в гейм сетингите... Не знам друго какво. А радара, ще ми го кажеш ли как е по радара? Защото му е много голям. Моят радар ми заема почти целя... Всичко ми заема. Казвай, айде. Първото... Чай... Кое е от всичкото от радара? Еми там... Чакай, стой. Чакай, брат, че почваме химия. Ние сме свършили химията преди 1 минута ли, бе? Те, виж на радара ми кажи кое точно ти трябва. Радара, точно знаеш кое ми трябва. Кажи. Значи, това първото, какво ти е? Първото. Психо? Кое е първото, брат? Това Tablet Map Orientations. На Show Entire. Ами под него yes или no ти е? Yes. Под него? Yes. А тия цифри всякакви са тип на първото радар hub size колко ти е? 1.02. 1.02. А другото под него? 0.40. 0.40, чакай. 40. Под него yes или no ти е? На радар да ротейтинга, кое? Toggle Ship Switch Scored Board. Под 40-то, какво ти е? Да, Yes. на yes е, на yes. Да, готово. Добре, Всичко е готово. Може да пускаш вече да играем. добре. Не. Чай, Премиум. сега ще инвайт на